Mamma mia. Money. Check him out. Добро утро, добро утро. Ай, влизайте. Какво ще кажете? Ей, сега идвам. Добро утро, които влизат. Добро утро, зрителя. О, майка. Сега първо ще закусвам, защото много съм гладен. Чесно ли е сок? Доброто, които влизат. Чай е спусна. Ето. Ето така. Чай пина. Чакай да го споделя аз лайфа. Да слезнат повечко хора. Крис, Киро, Гера, Тимката, ай, морски. И те. Ай, питайте в лайфа. Добро утро, добро утро, които влизат. Сега ще закусвам и ще гледам някакъв клип, ма не знам къв, някакви изцепки. Или съдби на кръстопът, или съдебен спор, не знам. Ай ще цъкна някое видео на съдбити, че ми се гледа. Само да видя този епизод, гледал ли съм го? Гледал съм го. Този. И то съм го гледал, мале. Аз много съм гледал. То не останаха епизоди.
останах епизоди. Как беше сега? Ай се тут на ванката ще гледам. Новия епизод съм го гледал. Ей, че не съм гледал май. Ей, гледай колко време си, прохладно, хуечко. Ей, таман за риба. Та изляда малко и аз да се отърва от тази гам вкъщи. Ей, мамо, стара се отпусна. О! Които стана на моето място е? Които сника дърник там е? Чакай да видя аз. Ма той то с колето е! Гледай го, тоя калмук къде е седнал на моето място! Те и бай из мекяра му да бе! Ей, коле, ако става бе! Бай, Ваня! Ко става бе? Ай, ми отмени нищо е, от тебе коле! Нищо е, надобарях да фатя малко риба. Ми ти? Ай, ми, ясте. Нико? Калвия ли? Не знам, аз сега таман добарах бе, преди две минути. Къде ми беше на къла да ходя да тръщя тази неговата Ивана? Ако бях дошъл сега тук на време, ще аз съм го изпреварял. Какво ви кажа? Нищо е, коле, викам, че много се радвам, че съм те заварял тук. Коле, аз нали мога да се шмугна тук до тебе? Язо е, да си вас, то няма много място тук, бе. Как да няма? Ние сме фиданки и се съберем тук, няма проблеми. Гледай, какво става? Опа. Че, коле, ти кой ще се похваляш, какво става с тебе? Вчера бях на едно... Да, той го знаме, това ми е ясно. Питам за нещо друго, Ко друго, бе, Иване, бе? Нищо друго хубаво не остана в този живот, бе. Чай, че клъвна, бе. Чакай, бе. Ела тук, ма. Где ли, бе? Чиста злоба. Мама ти мръсна, ела тук, ма. Иване. Той ти спас, как те е пуснала да дойдеш за риба? Еми така е, коле. Това е когато мъже и жената имат общи интереси. Че как те е? Да, така е, сега ще обяснявам. Значи, и аз много обичам да ходя за риба и Спаска и тя много обича да ходя за риба. Чай, кълвия. Гледай как кълвия днес, коле. Много кълвия, гледай. Тото и нищо не е. Оня ден, ако знаеш какви таранки фанах, ей така. Цялото семейство ярахме вечерта без пари ми изляна. Нищо не знаеш, Коля. И аз вчера за ранта идвах. Знаеш каква риба фана? Цяла седмица ядаме. Сигурно беше 10 кила. Аз пък, ако знаеш, миналия месец къв шаран изкарах. Направо цяло погребение направихме. Пък аз вчера изкарах един делфин. Какво си изкарал? Делфин! Не си ли виждал? Не си виждал, защото не си фащал. Че как бе? Как делфин в блатото? Те не са ли в морето? Е, как бе? То блатото са влия в морето, те прескачат. Ти пък ще кажа, че от Марс спа. Че това е, че котия спа. И на всичкото отгоре се оказа този женски, този делфин дед го фана. И мъжкият седи и гледа, те понеже семейство, нали? И той вика, ще изляза, нали, да спася женската. И той излезе, обаче нищо не може да направи. И аз ги фана, се въртя с тези два делфина, се чува какво да правя. Обаче по едно време чувам отвътре, ки-ки-ки-ки-ки-ки-ки-ки. Се чуват тия малките, плащат. И ми стана едно много така жално и ги върна. Абе, Иване, аз не съм чувал, те делфините идат ли са? И как да не са едат, бе? Но тук свинското е. Значи свинското и делфинското са едно и също нещо. Всичко, що излиза от водата, се еде, коля. Не знае го, Иване, не знаех. Давай. Пак вчера не е вкусна. Не, една русалка изкара. Иване, тук вече ма мяташ. Да, така е. Ама за делфина е вярно. Обаче, не бях тук, да знаеш. Знаеш къде бях? Къде, бе? Ей там бях, коле. Ей там. Виждаш ли? Ей там. Да, там е, ей там. Дали, бе? Да, бе, слушай, ма, какво ти говоря, бе. Знаеш, ако сега отидеш, коле, ей там, знаеш каква голяма ще изкараш? Също като мине вчера дет, и он един дет ти обяснявам. Че за кого там да са по-големи деревци, бе, Ваня? То там по-малко заливче такова. Сега ще ти обясня, коле. Там, дето ти соча, е топлото течение на цялото блато. Там всичката риба ходи се събира, защото е гореща точка. Без други думи искам ти кажа, че това е житочката на блатото. Слушай, ма, какво ти говоря? И аз едно време, дълги години съм бил блатар. Ми ти шо ли неща, ма, Иване? Коля ти мен има гледа. И аз съм спортсмен, ме. И аз съм излязвал не за друго, ми е така да половя да ги хвърля малко после. Се е така за кефо, е. Не да знам, ма, Иване. Мързи, ма. Но съм ест, а сега пък, тук мое са малки, ма гледай, една подир друга излядат, ме. Гледай, ме. Коля! Виж крокодила! Къде е? Ей там е! Къде е? Ей, не го ли виждаш, бе? Ей там насреща, бе! Го виждам, Иване, къде е това крокодила?
Ето, той се скрива, коле. Той се скрива. Ама кому бама мосваш, бе? Крокодил? Как ще има крокодил тук? Ми, коле, кой ти каже? Може и някой жаба съм видял. Той вече от тази възраст всякакви работи виждам. А, ойни черви бях оставил тук, бе. А, къде са Диана ли, бе, мама им стара? И, коле, ко стана сега, бе? Нямаш черъв ли, бе? И лоша работа, значи. Че и аз нямам да ти дам, само с един черъв останах, бе. Ей, лоша работа, бе. Ей. Ма не, тя била жилирани, бе. Ма си ги взех за мизе, бе. Че да гача нещо, ама. Где са учиш ли? Иване, аз си без черви ги фащам, ама. Гледай. Да ти кажа, не те знам къв рибар си, ма от мене да знаеш. У риболова най-важното е търпението. Ай, ще му се не види търпението, как съм дошъл тук търпя. Не мога повече да търпя аз. Нали, една ракия и това е. Гледай. Коля, ти искаш ли? Не. Неща, мерси. И то да искаш, то няма за тебе. Иване, абе, по-настрани фърляй малко, бе, ще се оплетат, бе. Абе, не се притеснявай, място бол, бе, нищо няма се оплете, бе, всичко е както трябва, бе, коле. Иване, казай ли ти, че ще се оплетат, бе, гледай, какво стана, бе. Абе, нищо, коле, дръпай насам, аз дръпам насам, ще се оправят нещата и преди съм го правил, бе, няма страшно, бе. Дръпай. Не, аз съм спортсмен, аз ги фащам, ги пускам, така че няма значение за мене. Отивайте, бе! Милво е, що му си казал? Айди, на слуха! Ооо, гледай какъв е! Ооо, гледай, гей, не спират, не спират, не спират! Опа, идат! Епа! Ахма! Ах, ето и сега вече и друга работа. Бай, Ване! Вкъснато се усеща топло, направо лъха, бе! Вярно гореща точка, бе! Стой там, коле! Коне, да ти лъха, ето на цялото село, една там са влият, топло му лъхало, дай ба, лъка ти, дай ба! Ия! Ебре! Постана се купата, няма стигни, бе! Моля, ти две са фанали! А, една е. Майко, бе, Ване! Дръпай, коле! Не, много някой път сул дете се е закачил. Хей! Аз взимам си хоре, че вече ракета свърши. Пък тя и кофта взе са напълни. Хоре! Аз ще тръг... Къде е този? Той този стъпанар май тръгнал, бе. Кой знае кой е видял да излиза там от канала, се оплашил, бе. Вай, Ване! А, ко стана, коле? Ко стана, бе? Фанале, бе? А, как да ви фанале, бе? Гей, ко стана, цяло кофа направи, бе! Браво, бе! Ти, ко стана, а? Фанале, а? Иване, прав беше там за топли течения, джиточки. Гле, ко стана. Фанах и още една по-голяма фанах от това, обаче не знаеш, му боли кръста и не можах. Отивам да дам на Ивана моята да я пържа. Ай, ще видим. Чао! Ако ви харесал клипа, да пишете, да опържите на риба. Ако има някои погребения, кажете. Колето празник ще има, Никол ден. А, да. Мечо, гладен съм, бе. И аз съм гладна. И сега, гладно ли сте? Нема рука. Поръчал съм на Takeaway един овса на чеверме завъртен. Чакам да го донесе. Мечо, ти нещо различен човек ми се виждаш. Да не си болен? Не съм, ма. От зимата, от снега и избледнях. Сега лятото пак ще се упре. Ти риба ял ли си, бе? Е, не съм. Само саса съм. На мен ми сайде риба, да знаеш. Е, ти откъде си ял риба?
Не съм. Ама ми казаха, че хубаво като конското месо било хуба риба. Айде да ходиш да взимаш. Ти добре ли си, ма? Ти тос риба знаеш ли колко парим? Откъде? Абе, не да купуваш, да ходиш на блатото да береш малко, бе. А, как ще става тос, ма? Как да става? Знаеш ли колко риби има сега? Сега десата раждат рибите. Направо е така излизат всичките отвънка, няма място в блатото да седят. Ама, хуйвер си казва, ма. Хуйвер ходят да фърлят рибите. И плюс това отгоре на всичко, сега забранено. Ако ми фаща тос горското? Няма ти фаща. Аз знам един място, ще ти казвам. На султана мъже, знаеш каква голяма риба фана там? Марука, ти откъде знаеш на султана мъжа му? Къде ходи? Султана ми каза. Аз ще ти казвам, аз султана ти каза. Хубо, айде ще отива. Вземе през този време да зареждаш газовия котлон. Добре. Е, колега, кълви ли бе? А, кълви бе, кълви, гледай какво става долу на кофта бе. Ехе, браво, браво. Ма то сега не е ли забранено да хващаш риба бе? То е забранено, обаче горска е докато дойди, аз вече сам си тръгнал. О, на майко! А, що не каза, че си ти бе? Кво ще правим се? Кажи ми, кой да те правя? Ти сам ли си? Да, що? Айде тръгвай. Тръгвай си. Тръгвай си, махай се от тук, да нямаш проблеми. Тръгвай си, ти казвам. Ти още ли си тук? Казах ти да си махаш проблеми, да нямаш след малко, знаеш ли как? Сега, ако ти върна, аз знаеш ли какво ще става? Ай, извинявай, батко, аз не исках. Ти знаеш ли кой съм аз? Ко стана? Биха, ма. Риба зели? Какъв риба, ма? Казах ти, че до сега ми биха. А то преди фенергота биха, ма носеше вкъщи. Е, преди сега други времена беше. Слушай сега, ела да ти казвам едно друго място да ходиш. Няма да ти бие там. А, стига да не вземе да идва там пак горското му. Няма да идва, бе, слушай ми, кой ти казвам. Ти пак ли си дошъл тук да си търсиш проблеми, бе? А, не бе, батко, аз нищо не търся. Казах ти, че е забранено по това време да се лови риба. Не разбра ли? Разбрах ли? Как да не разбрах? Аз нищо не правя. Защо тогава си тая варица тук? То с отминалия път, дето си забравих преди малко въдисата. Дойдох да го взема. Ага. А това там отзад, дето стърчи, какво е? Кой дето стърчи там? Не знам, батко, какво... Я се завъртя. Не мога да се завъртя, батко. Врата ми много ми боли. Спал съм на криво, шипови излизат. Я не ми се прей на интересен. Кой е това там отзад? Това там отзад, блатото. Не виждаш ли? Сляп ли имаш на окото? Първи клас не си ли ходил? Не, блатото. Това там, дето стърчи отзад на гърба ти, какво е? А, батко, то с риба, бе. Ай, те са лепят, скачат. А, гледай как се закачил. Какво стана сега? Пак ми биха! Ти си ходил пак на грешното място ти. Абе, не съм си ходил на грешното място, ма там където ми каза, там ходих, ма. Добре, ела сега да ти казвам един друго място да ходиш, там много риба излизат, никой няма. А, Марука, айде да ходим друго да идем, ма. Стига с тос риба, не искаш ли? Не, риба ми се иди. Thank you.
Свършихме работа така. Той е тос. Май наистина тука няма да идва. Ей, ти обаче няма да се научиш да спреш да идваш тука. Айде стига, бе! Ти почивка нямаш ли, бе? Сега с кого ще ми се оправдаеш? Тази риба, каква е? Тос риба... Той тос не е това, където се мислиш ти. Е, кой е? Е, тос риба... Домашен любимец. Идвам тука да го разхождам, батко. Как така разхождаш рибата? Е, как сега? Е, идвам тука го пускам на водата, на водата малко да поплува, да поема свеж въздух, батко. После го викам, той си идва и си го прибирам. Той... Тос риба не е от блатото. Моя тос. Ето виж с клетката си го нося с всичко. Добре. Ай, покажи ми сега как го разхождаш. Е, хубаво, сега ще ти показвам. Е, тук. Добре, я сега извикай. Кой да извикам? Рибата! Рибата извикай! Нали е твоя? Каква риба, бе, батко? Ти си бъркаш нищо, аз риба не виждам, бе. Давай си почивка, батко. От тос работа всеки ден, само риби виждаш на очите си постоянно. Ти след малко мен ще кажеш, че аз съм риба. Какво да прави този, бе, гъста свърши, пак ще трябва да зареждам, бе. Чакай да намам. Ко стана, бе? Марука, тос място, дето ми каза, да ти казвам и аз, много хубав. Рибата не стига, че отвънка, ами и опържена от слънцето. Отивай бързо да идеш ти. Ана, закони ми за мен тук аз. Защото Марука е много голям, не мога да го нося. А, добре, добре, отивам, айде. Отивай. Ти няма ли да идваш? Не, Марука, аз достатъчно ядах. Отивай сега ти. Отивай да видиш какво хубаво нещо ще се наедеш, ти казвам. Добре. Отивай, отивай. Айде. Отивай. Дано да ти пръснат с комрията, да ти пръснат. Ползвате промокод Марука, като моите очила да вземат. Хареса ли ти с комрията там, дето? Пръснаха ми с комрията. Дейм. И, но, хареса ми, хареса ми. Така, ще се цъка игри. Обаче, ще цъкам Welcome to the Game 2. Започва са. Welcome to the game, бе. Маля, забрах тая игра. Brutal Underground.
Дейва. Нищо няма брутал underground. Значи ще направя ето така. Трябва да намеря някакъв код. Дейм. Я, source код. Сега ще направите и source кода. Или някакъв сайт да намеря. Нищо няма. Абе, какво се случва на мишката ми? Добре дошли на лайфа, които сте влезли. Дедо. Нищо. Чай. Оп. Така. Dream Place. Това е Welcome to the Game 1 или 2? Welcome to the Game 2. H 8P GAP 38. Welcome to the Game 2. О, супер, и аз се играя. Няма лошо. И аз се цъкам, ама много рядко вече. Вече сега той, ако не е правилното. Не. Малко е трудно. Да, трудно е, по принцип. Флеш трейд. Или май аз съм влязал такъв в флеш трейд. Влязал съм. Значи, флеш трейд. Ко се случи, бе? Ай, играта ли? Ко стана, бе? Не!
Не ми казвай, че играта е крашнала. Играта крашна. What the fuck? Защо те е? Купена ли е? Не, кракната е. Кракнах я играта от Steam Unlocked. Бате, защо винаги ми се случва сега? Крашна ми играта. Файн е честно. Нямам континю. Еми... Аз имам от Замунда. Добре. Аз изтеглих от Steam Unlocked. Защото оригиналната игра от Steam нямам пари тече. Играта ми крашна по най-тъпия начин и... Да живее пиратството. Точно така. Съгласен съм с теб. Айде, пак почваме от начало. Заради този стъп краш. Няма оправи, ей. Тей. Ето така. Notes. Мисля, че и тей беше. Няма смисъл да дам пари за игра. Точно. Щом има хора, които са изтеглили файловете и решат да ги качат някъде другаде, това си пиратство, нали? Като имам безплатна, имам те. Атанас, благодаря ти за фолара. Оценявам го това. Айде. Source кода го правя. Не виждам по-добре. Няма нищо тука. Нещо тука, тази жена, не. Bug friendly. Как разбра как се играе играта? Ами аз съм гледал много ютубъри, които са играли тая игра и нали реших да се изтегля и зато. И като разбрах как се цъка, цъкам се. Без проблем. Примерно гледал съм Харито, как цъка тая игра. Гледал съм Дидуди. Гледал съм английски ютубъри. И за 3. За 9. SLR. RP. TS. 3. SV. 8. Аз туториал от YouTube от Дидо Хари. О, Хари. Хари е голям. Да. Хари е голям ютубър. Нещо код тук, PGP, PGP key. Leave.
нищо тук няма. И те, да? Аре, ти не али да такова, значи. 707 крак. Тук нещо провели. Готово е 1000 лайк. Благодаря ти за лайковете. Със сигурност вече ще трябва лайфа ми да е в Орио, ако не се лъжа. Как се казва Wi-Fi? D5 9 7 0 9 D5 9 5 7. Нещо коса. Не знам. Тей. Скан. Chosen Awake. Чакай. Значи. Проб. X6. Кил. 63. Q5. 56. 8 900. Drone Spy. Ти няма ли да ходиш да вземеш доставката? Да, ще ходя. Не съм забравил. Те. 285. Опа. Чай го бърках. Крак. Код няма. О, шит. Чакай. SS. Wi-Fi. И сега чакам тук Wi-Fi паролата да се такова. Чакай да се взема фенерчето. Значи, пимпин. Пимпин. Само да проверя нещо тук. Код. Код за всеки случай. Или сайт. Не, няма. Значи, изключвам Wi-Fi. И отивам да се взема пратката. Те на туториалите не показваха ли, че трябва да се купи едно нещо? Не знам какво трябва да се купи. Но аз първо си купих Skybreak и един backdoor hack да получавам пари, нали? Не помня кое.
дех пратката. Вторият етаж. Трети. Четвърти. Мисля, че съм на осми етаж. Да, на осми етаж съм. Та луда купачка прави хубави парички. Я да видим. Как прави? Емче, добре. Добре, прави само да заключа вратата. Ето така. И почваме да се робим в интернета. Тей. Значи. Ето това Wi-Fi. Значи 4. 4-2-0-4-20. Ей, готово. Свързах пса. Да, това беше, да. Купачката. Биткоин. Encrave. Encrave. Трябва да си купи и motion sensor. Тая работа. Нещо тук. Нищо ли няма? Дай да видим за код. Source кода. Или сайт. Трябва ми сайт. Да отида към Deep Wiki номер 2. Deep Wiki. Добре, нищо няма. Evil's Collection. А, мишка. Мишка. Най-самигадни сайтове с някои изродски звуци. По принцип, да. И много гадно. И трябва да си го изключваш. Звука. Зато. Ари бе, мишко. Бах ти мишката, човек. Гледам някой да не ма сничва. Ей, така през прозорци или нещо. Или някой да не ми влезе в стаята. Зато и се разхождам. Folder content. Oh shit. Oh fuck. Вей да не взема да ми баннат лайфа така. Images.
или като влезеш в някакъв сайт да те гледа през цялото време. Аз направо... Чакай сега тук да видя. Код, сайт, няма нищо. Рандом. Рандом. Ио. Dunk memes. Dunk memes. Folder empty. Folder empty. Чай се смина на другия Wi-Fi. Значи как беше? Пим, пим. Окей. Okay. Пим, пим, нали? Пин, пин. Пим, пин. Ясно, написал съм го грешно. Family Drug Shop. Шест дос койна. Окей. Father Donald. Нищо няма в Father Donald. Този интернет е много бавен. 57. Охо, я гледайте какво имаме тука. Хо-хо-хо-хо, първи код, успешен. Много добре. Това беше лесно. Странно е, още никой не ме е хакнал. Голям плюс. Добре, няма нищо тук. Добре. Happy Family. Мале, ръката ми е изпотена. Тук ли няма нищо в Happy Family? Стане ли 40, аз трябва да излезда с... що цъкнах тук мамка. Трябва да сменя Wi-Fi мрежата. Защото вече седя около близо 20 минути на тая мрежа.
Значи, Феми, Милк Суплай. Добре. Милк. Ариел. Кортни. Аманда. Чая малко са. Ей, сега ще влезем ли тука, когато ми заради, аз ще трябва да дисконектна. Добре, заради. Окей. Никой не е дошъл, нали? Не, добре. Я да погледна през шпионката. Никой няма. Като до сега не са те пробвали да ти хакнат, еми не са ма хаквали до сега. О, два в свободни интернета. Добре. Сега никой не ма е хакнал. Аз направих тука 10 лея. Какво се случи? Добре, имаме само един интернет, който трябва за хакване. Те. Проб G8 IG, те. WR, LR, омага. LB, LR, 96, 12, 900. Тей, аз влезна с това безплатния интернет. Купи си още една врата. В смисъл? Врата? Ама аз имам врата. Една врата, втора врата, даже и трета. И, не помня как си казваш. Motion sensor ли какво? Оно и отгоре. Оно и отгоре. No motion sensor active. И... Отворената. А, да. Да, сетих се. Backdoor хака трябва да скупа. Аз имам един. Опа, обърках. 592 крак. Ай, готово. Ей, сега ще се купя, чакай. Ай, готово. Съжалявам, не съм играл играта от лято. Ясно. Няма проблем. Чакай малко. Някой да не мога наблюдава, че... Поудявам едно откос. Значи... Оу... Make money. Я чакай малко. Да не само такова ли? Не. Добре. Нямам ограничения. Последно играх август. Ле, август месец. Код че нещо няма ли? Е, няма и да има. Я логин. Чай, следи времето аз, значи и 48. Толкан. Ей, трябва да цъкне тука. Мамка му. Я, join. Тук
тука нищо няма. Join. Чакай, ти да не си купи 7. Не. Аз имам 2 бакдор хака, бе. Как 7? Аз имам 2 бакдор хака, но ясно. Окей. Falling. А на мен ми прилича на 7. Тейт се струва, че съм купил 7 бакдор хака, ама не. Имам 2 само. Аз тук следя. Тук нещо. Няма. Дай да отида на Браус. На Браус. Нищо няма. Окей. Странно, още никой не ме е хакнал. Как става тия сралти? Тест. PWF. Като стане 55, са махам от с Wi-Fi. My God. Какво значи ти, my God? Oh, shit. Спряха ми топка, мамка му. Добре. Никой няма, заключвам вратата и айде. И 54, сменям се на другия Wi-Fi. Окей. Ох, тук ще пада голямо цъкане. Значи. Добре, значи, отивам в шоп. Дайте ми сайт нещо, моля, или някакъв код, да знам. Котче, котче, няма ли код? Естествено, че няма да има. Грешка. Само грешки, бе. Добре, спешъл сел. Оп, първи хак. Сега ще видим какъв е хака. За пръв път да ма хакнат, о май гад. Стак пушър, о мага, той са много е.
Охо, 39 койна. А ето, че те хакнаха, да. 39 койна, аз имам сега 56, о май факинг год. Много добре. Тей. Сега да видим тук код, нещо. Няма нищо. Айде де. А. Контакт. Направо милионер е чикак. Направо милионерче. Милионерче не се подиграва и ти. Контакт, нещо. А. Ето така. Трал пак. 20 точ. 25 цента. А. Да, пак ще ми изпиши грешка. Като стане и 10, са махам от тоя Wi-Fi. Оу, шет, его. На прозореца. Как ма спектейтва някакъв такъв. Ей, махнах се. Добре. Панти сел. Чичи, речи. О, прашки ли бе, стига бе. Батите се без свен. Продават са прашки, мане. Roses Destruction. Нищо няма на Roses Destruction. Аз се чуя дали да пром единицата. Аз до вчера... Оп, извинете. Аз до вчера я цъкъв. Обаче много гадно умрях. Сега ще видим какъв е хака. Зон, добре. Дано да е някакъв лесен. Добре. Memory game. Така, F. Фу-о. Фу-о-е. Фу-о-е. Добре. О-п. О-п-и. О-п-и-б. О-п-и-б-кю. О-п... Б... А, шит. Д. Д-кю. Д-кю-джи. D-Q-G-W-K D... D-Q-G-W-K. Добре. О, 73. Въй, аз трябва да си стигля бакдорч. Ето е. Бакдор. На мен ми свършиха бакдоровете вече. Ще си стигля още един. 71. Добре. Добре, ще трябва да се сменя на другия Wi-Fi, който се казва първата тест. Добре. Тест. Колко строеше един
Motion сензора, един струва 45 коина, тъй че ще се го взема. И колко струва... Чакай малко сега да видя. Колко струва Motion Alert? Motion Alert 45. Опа, коста бобка. Ах, коста на бе. Ах. Всичко ли бъгна бе, мания? Коста, Миро, его таман влизам в лайфа ти. Няма лош, разцъквам тука. Welcome to the game 2. Това е една страшна игра. Аз сигурно не знам дали знаеш играта, де ма? Егото, а при тебе освен че цъкаш, знам я. А, добре, що ме знаеш. Сега ще видим къв ще е тус тъп хак, защото много мразя хакове. Стак пушер отново ли бе? То. 49 коина? Вей... Нали я играеше Рос след това още кой? Дидо Ди, Харламби Добрев. И те, ого, сега имам пари да си купя също и за Motion Alert, гейкоста, охо. Харламби, да, знаеш. Така. И този път събрах пари, гейкоста, Motion Alert и глупости, въй. Много добре. Така. Secure. Share you gentles. Така. О, какой ти. Добре, Motion Alert-а се купи. Нещо тук, сайт, нещо да ми дадете. Е, нищо ли няма? На мен да кракна един Wi-Fi ми отнемаше толкова много време. По принцип, да, много. Обаче с WPA и WPA2 много трудно се хаква. Там много трудно става работите. С WPA2 много гадно. Много трудно. Странно. Още никой не ме убил. Беше много трудно да разбера как става. И на мен беше трудно, обаче като сванах и... Стоя и до 20-то с интернет. И трябва да отида да се взема пратката. Snuff Portal. SL Louis Arch. Не съм влизал. Добре, тук отворен сайт. Дай да видя за source code. Source code, source code. Охо, я гледайте, намерих и втория сайт за Deep Week. Чакай. Айде де. Ето така се намира втори сайт за Deep Week. Ето така. Опа, ленка. Така. Беше много трудно да разбера как става. И на мен беше трудно. Какво правиш? Разцъквам Welcome to the Game 2, хакваме интернет, пароли, слизаме в Deep Web-а. Трябва да намерим кодове. Те.
Даже сега намерих и сайта в Deep Wiki 2. Което е много добре. Трябва след малко да се взема и пратката. Даже вече и 20. Ще трябва да дисконектна и отивам да се взема пратката. Андон Антонов. Кво става, бат Андоне? Да ти ба майката, да ти ба! God damn it! Аз забрах за бридъра, бе! Мале, ето с как ме оплаши обаче. Много гадно. Аз нямам думи. Ай. Да, ще сменя играта. Понеже тази игра отнема много време да се превъртите и че... Ай, ще подсъкам Монс към тази страшната игра. Обаче трябва да се пусна звука. Защото до вчера пусках чалги малги. Чай с аудио. Ето така. И започваме нова игра. О, Монструм. Да. Монструм, страшната игра, маняк. Направо... Запалка. Тука много ми е лесно на монструм. Оп. Мисля и нея да я пробвам. Няма лош пробвай всяка игра, може да ти хареса. Ей, ключове за хеликоптера там. И не е ли е кракна? Да. Опа. Изключиха светлището. Монструм? Да, Монструм. Правилната игра, която си чул. Откъде? Ами, този път я кракнах от Замунда, защото един път се пробвах да я изтегля от Steam, но обаче не ми тръгваше, играта ми крашваше и тази монструм е малко така по-стара версия. Също... Тази версия е 1.0.0 от Замунда я изтеглях. Обаче най-новата версия на Монструм, не знам защо, не ми тръгваше. Защото... Сигурно е заради Windows, защото съм на Windows 11 за той. Пък тая стара версия как ми тръгнала, не знам. Има един друг сайт за кракнати игри. Не знам. С
само два сайта знам за... за крахнатите игри, нали? I'm Heaven. Ясно. I'm Heaven. Май доколкото съм теглил от I'm Heaven, там много бавно са тегли такова. Интернет, спида... О, его е... Много бавно са тегли там работите. Пак има видео, бе. Може да го пробваш, много е хубаво. Добре. Казал си. О, шит! Тичай. Таймер. Не ми трябва таймер. Ааа. Ао е само да видя едно нещо, защо те забива. Нещо... Интересно. Също мисля да пробвам Амнезия. Амнезия не съм я играл играта. Бункер е унази, която игра... Играта Лагало. На коя игра играеш? Монструм. Играя Монструм, страшната игра. Радио. То обаче не ми трябва. Слиза надолу кучето мръсна. Да няма да е за при мене. Дямо.
сега се пробвам да му избягам. Добре, тъпо чудовище, нищо не може. Аз сега не знам за какво да събирам. По радиото ли да оставя? Какво ще пробваш да избягаш? Ами не знам. Ще видим. Не съм го решил все още. Фенерчето ми не работи. Само да излезем от стаята и... излезва. Нищо ли няма в тази стая, бе? Е балко. Пак е, бе, пак е, бе. Ай, влез малко по-навътре. Изкърти вратата, е! По-полека, бе. Вие какво направи вратата? Мале, ужас. Bye bye. Няма да стане тези работи. Усети се, мамка. Ай сега, примерно, ако ме извади от шкафа, много ще си идва. Окей. Нещо тук няма ли, бе? Има glow stick. Този къде е, бе? Този да няма... То сега, ако ме прецака по най-тъпия начин... Аз не мога да го видя къде. Ще изчакам лампите да се оправят. О, ето го!
Ей го къде е бил. Имам време да избягам. Избягах му е. Айде. За навънка. Нещо тук. Не, аз мисля да отивам по-нагоре. Айде бе, брат. Чакай, аз се въртя в кръг. О май гад. Пожаргасител. Чак. Поне ще го стопирам то. Нещо тук. О, ключове за хеликоптер. Аз сега де кое да фърля. Ей, чай сега. Ето тук навънка. И ще го фърля и тук. И ще взема ключовете за хеликоптер. Оп. Да имах едно тиксо, сега щях да съм залепил тези всички камери. Айшко. Ей, тука. Значи, отивам навънка. Мятам. Ей, тука. А сега ли къде бяха стълбите нагоре? Взимам той. Шонч. Опа. Бушонч се намерих. Thank you.
Добре, тук съм идвал. Някъде другаде да не съм идвал. Не, идем нагоре. Какво е ти? Запалка. Тя е да таковам тук, бе. Айде. Има още една врата за чупене. Интересно, не съм умрял все още. Батерии за подводницата. Как се казва Ида? Играта се казва Monstrum. Как се казва играта? Monstrum се казва играта. Бате, аз в тая игра само туби откривам, бе. What the fuck? Само туби с бензин. Чайче, ма за сърбя. Пръста. Аз имам туби на всякъде. Ага, ето ги нещата. Оп, оп. Туби с бензин продаваш и ставаш милионер. Е, така си. Трябва да отворя вратата на хеликоптера. Ето така. Опа. То в цялата игра има толкова много туби с бензин, като преди малко. Да, точно. Само да се взема работата тук, да ги изпаднат някъде. Странно, то още го няма. Ай, стига, бе. Камерата да ме заслуша по най-тъпия начин. Аз пътвам другата част на кораба. Май съм бил. Аз май всички етажи проверих тук. What, интересно. Май пак трябва да се връщам мамка му.
Оу, шет, дей го. Ми звънят само. Няма да оставите номера. Оуша. Без искам. Ага. Ясно се видяха. Псувам ти как пресветнаха. Да. Там е. Чем надолу. Това ли е долния етаж, бе, маняк? The fuck? О, раница! Супер! Някъде по-долу. Чай са, тук да служа батериите. Трябва ми светлини за подводницата. Ето тук ще ги намеря ли? Не. Само няма, не е тук. Тогава с един бушон ми трябва. Тих, че е бушон. За навънка. Ух. Помпа за лодката, ама къде си забрънджасах фенера, бе? Още една туба с бензин, което не ми трябва. На мен ми трябва... за туба. За хеликоптера. Само обаче тук ли ще го намеря? И няма да е тук. Оу, шит. Радио. Глоустик. Трилионер. Проверяй.
май съм ходил. Винаги като влеза в някоя стая, нищо няма. Примерно и тук няма нищо. Аз съм ходил тук. Охо, ейго. Ейго маниачето. Добре, брат, защо ходя тук пак отново и отново? Аз тук колко ли не пъти вече ходя? Фенера ми почва да умира лека по лека. Бате, аз се въртя в този кораб. Нищо не откривам, ей. Освен тиксо ми трябва едно откос. И... тук за подводницата ми трябва едни светлини, също и един бушон. Майкъл. Дай му спринт, бе. Съм влизал. Дай на другия етаж, аз всичко съм отварял. Тей, примерно на третия етаж. Добре. Нещо, играта ма цака. Дай ще почнем на ново, защото как гледам, нищо не намирам. Всичко се бъгна. О, бушонч, добре. Бушон съм съгласен. О, за хеликоптера. Нещо. А, таймер. Дай ми таймера. Ай, на втория етаж да видим какво се случва тук. Сега не знам кое чудо още ще ми се падне, но... надявам се да е оранжевия. По-големия брут. Тук няма нищо. Фенер. На кой му трябва фенер като имам? О, шет, ето го, аз се знаех.
Аз се знаех. През цялото време. Ай, стига, бе. Ах, стъкнах са. Стъкнах са. Да си оправите играта, ей. Стъкнах са. Да ви са не види. Ох, колко много ми е... Колко много ми се стримва, обаче нямам 1000 последователя. Ти колко имаш? Чай да видя. Имаш... 124. Аз като качвах клипове тук в TikTok, изведнъж станах и те, нали, схващах вилърите, нали, гледанията на всяко видео и ги направих 1000 последователя. Ма сега никой не влиза. Този канал, който в момента стримвам, беше изоставен, не че е такова, не, ама... Сега как да го кажа. Просто реших един път да стримвам, миналата година май беше или 2022, и буквално от телефона. И тогава прекратиха ми лайфа, защото нямам... неподходящите години. И когато дойде февруари месец, нали, тогава бях, нали, тако, направих 18 години, тъз година направих 18 години и пуснаха ми лайфа и тъй. Ще пробвам в Twitch, ако успея. Добре, пожелавам ти успех да фаниш някой вилър и да те гледат. Аз в Twitch, честно да си кажа, никой не иска да ме гледа там. Не, пак ли оранжевия ще ми се падни, бе? Тука? Бе, ако е оранжевия... Кажи ми, че... Кажи... Майко... Тука? А, оранжевия. Чай да взема пожарка си там. А там искали 1000 последователя? Не. В принцип не. Не иска в Twitch. Аз съм стримвал и без вилъри. Имам 1-2-3 последователя в Twitch, обаче... Стримвам, ама кой ма гледа? Никой не ма гледа. Аз вече го ядосах това маняк. Добре, спря да ме моли. Да не вземе да разби вратата, бе. What? Вратата как изглежда, мале. Сега се опре. Или мога свободно. Стримвай, ама то... То как нямаш вилъри... Аз съм стримвал и без, нали, без никой да ме гледа на живо. Буквално 0 вилъра. Тъй, че откъв смисъл... Опа. Откъв смисъл да... Такова. Ако мога свободно, там ще стримвам. Еми, мога.
можеш. Но по принцип, трябва да... То не е задължително 18 години, имаш просто... Не трябва да се показваш на камера. Защото ако се покажеш на камера, ще спрат лайфа всичко. О, шет, ей го е. Къде е този маняк? Сериоз ли? О, ето го. Загледах се и... Аз вече... Чай малко сега да видя... Armor Crate, тук какво се случва. Аз ще взема да пусна CS2. Чай сега... Steam. Разцъка ми са CS буквално тече. Ще се цъка. Са. Да се подготвя тук стабилния хак. Ей го е. Значи, insert. Айде. Започваме мираж с хак. Защо играеш с хак за фъна? Искам да ги пръскам просто. Слаб съм на CS за това. Чакай, нещо тук... Нещо... BlueStack съм изключен. Чакай, взема да го изключа.
Почваме. Ай. Така. Хело? Ты чмо безмамное, пошел ты нахуй! What the fuck? B, go B. Oh my fucking god. Ауч. А, ясно, руснаци. Винаги руснаци, кой? То направо... Бани му майката. Дюрекс 46. Какво се случва? Да не е от моя интернет. Окей. Ай, го, ей. А той какъв е хака? Хак се казва Undetected. Безплатен хак. Може да си го изтеглиш от сайта. Сериозно ли всички отидат на Б? Би, го, би. Бррр. What the fuck? Защо всичко ми забива? Да ти скапам ми интернета да ти ба. В смисъл aimbot и wallhack и двете. Aimbot и wallhack. Сори, трябва да лекам, да левкам, окей. Это грин, what the fuck? Бро, what the fuck are you doing, man? You're stupid. Чао, беше ми приятно. Чао. God damn, fix your mic. Stupid. What? Die now, die. Shut up. Толку от... Басос, блядь, пока в твоему не зашли три антилопы. Толку от тъпи хора. Как смениш на... на дигала? Майко, какъв този калашник е. Гренейт.
Резак нещастен. Къв си ти е македонец? Аз не те разбирам какво говориш. Говори на български, моля та. Дорис хакуе си слаб и знам, че съм слаб. What the fuck? What the fuck? Рязан ручин. Да бе, и аз те мисля, че съм рязан турчин, ама аз съм чист българин, нали? За коми да съм рязан турчин. What? Неочаквано. Научи се да говориш. Добре бе. Ай, беги от тук, че ми стана лошо от тебе. Айде. Вей, аз загуши. Мале, аз загуши грешен човек малко. Чакай. Мале. Не бе. Стига бе. Без искам. Кажи ръ, ще бъ. Айди пътеки ти. Шом ще продължават. Ай сега. Шом някои са прат на недостъпни просто. Ауч, добре. Как ми заби патрон в главата. Въй, бах ти масовия лаг, брат. Да ти бъ и лага да ти бъ. Кво се случва, бе? Мама ти да и бъ и лаг. Ай, стига ми звъня, бе. Няма ти умръзни. Ще падна долу. И баба може се скаки. Е, много добре.
Добре, бе. Кога е таз? Чечи? А, чето си. Бах ти стабилния лак, бе, човек. Кво се случва, бе? Да ти бъй... Дейом! В принцип игра за фона. Зато е. Фън да играеш как? Не е фън това. Ам какво е? Определи го ти. Мисъл, за мен си е фън. Тей, че... Честно ли аз едно сокче? Че не се дупи. Е, балко. Въх. Няма да спре да ме звъни, бе. Бах ти. Бомба е
Аз нямам думи. Чай малко ще се закуша. Ей, тук съм. А, добре. Много добре. Не. Не мога да открея една функция. Окей.
Добре. Няма да се разберем така. Вау, нямам думи. Браво, good job. Светова рун, че спирам стрима, защото трябва да взема почивка. Бъй, как ми ладно. Thank you.
Ти бъй малко спада. Are you fucking kidding me, mate? Идиш, бави се в нещо. Трябва да се почина. Мислих, че е последния ход. What? Бах ти лага, ме. Структура лага, някъде другаде. Браво е, браво е! Ева! Ева. Ай. Всичко ти е. Аз ще спирам, защото вече 2 часа стримвам. Тече. Да затворя и така.
стима. И сигурно до вечера ще стримвам, тъй че. Айде.